Ехо, здравейте, приятели! Това е клипчето, в което ще ви разкажа за подаръците, които получих за рождения ми ден. Надявам се да ви бъде интересно, както беше миналата година. Извинявам се в началото за лошия звук, просто се наложи, услужих на един мой приятел да снима и му дадох микрофона и предполагам, че сега в момента звука не е на най-доброто ниво, но ще видим какво ще се получи. Надявам се това да е едно от видеята в последно време, което наистина ще види бял свят, защото истината е, че минах през доста труден период последната година от живота ми и нищо не се получаваше като хората, нищо не ставаше като хората, снимам, не мога да го споделя пред вас, не мога да го да ви го покажа, защото ставаха неща, които не са за показване. И въобще истината е, че в последната година не бях в най-добрата си форма. Разбира се, мога като извинение да ви кажа, че имах здравословни проблеми, че от февруари месец не съм на себе си, до скоро беше така, тъй като трябваше да уточним разни диагнози, които не бяха съвсем приятни за мен и колкото и да съм положителен човек и колкото и да съм оптимист човек, не може да не влияят на психиката на човека. Просто много неприятна работа беше. Но пък, за да намерим доброто във всяка ситуация, най-хубавото е, че разбрах, че имам страхотни приятели. Разбира се, че всеки от нас си минава през трудните периоди. Всеки от нас минава през трудни периоди, в които не е в най-добрата си форма. Наистина, аз много работех върху себе си да застана пред вас и да бъда в настроение и да по някакъв начин да не забележите, че нещо се случва с мен или че имам някакви притеснения, защото истината е, че този канал е за забавление. Аз много съм благодарна и на момичетата ми, че се включват и наистина се забавляваме, правейки техните щури предизвикателства. И смятам, че не е тук местото, където да се тръжкам и да ви се обяснявам какво ми се случва в живота. Знам, че повечето от вас чакат моите клипчета, нашите клипчета с децата, за да се повеселят или за да... Така, ако щете, и за да помечтаят. Едно от най-готините неща всъщност, които ми се случиха около рождения ден и поздравленията на толкова много хора, мои приятели, познати, близки, е, че те ми казваха: гледайки твоите клипчета, това, което правиш като хоби в свободното си време, ти ни караш да мечтаем. Това беше страхотно за мен. Наистина чувствам се много щастлива, защото нали затова е този живот, за да се развиваме, за да мечтаем за нови и нови неща и да не се успокояваме и да не тъпчем на едно место. И другото много хубаво нещо, което чух не от една от вас, приятелки мои, е, че гледайки клипчетата на СНСН, ви се ще да започнете да се гримирате. Това беше едно признание така от жени, мои приятелки, които не са фенове на гримовете. И наистина ме направиха мега щастлива хора. Адски щастлива съм. Адски щастлива съм, ако ви карам да мечтаете. Адски щастлива съм, ако ви карам да искате да се гримирате. Това е супер! И наистина много се радвам, че ще продължа да работя в СНСН и да ви споделям и моите идеи и нещата, които ме вълнуват. И те вълнуват не само мен, а вълнуват всяка нормална жена, разбира се. Така ми се струва. Така че аз разбрах, че имам страхотни приятели, семейство, което ме подкрепя и обича, и всички вие, скъпи ми приятели, последователи. Просто не знам каква друга дума да измисля за хората, които сте последвали СНСН в YouTube. Вече сме над 7000. Много, наистина, много, много ви благодаря за доверието и това, че сте последвали канала, означава, че искате да виждате още от мен и момичетата и ще го получавате. Разбира се, получих и много цветя, изключително красиви и под различни форми, но вижте какъв букет получих
Сега ще видите и снимка на тази красива ваза с лалета на немския производител. Кой беше? Секунда, че му е паднало. Original Walter Glass. Заедно с тази прекрасна ваза получих и тази купичка, която беше пълна с бомбони Рафаело, който ме следи отдавна и е гледал клипчето за подаръците от миналия ми рожден ден, най-вероятно ще се сетите, че с подобна шарка от тази серия получих тогава друг подарък отново от моите приятели от сайта chiniki.com. Сърдечно ви благодаря за вниманието, за тези красоти, които ми подарихте, а вазата беше пълна наистина с един уникален есенен букет, на който ще видите сега снимка. Следващия много забележителен подарък е от моята приятелка Деси. Не мога да не ви го покажа първо него. Първо един комплект четки, които са по-скоро за пътуване, защото са с по-къси дръжчици и не вземат много място. От един от любимите ни магазини с Деси, който е Блик. Като аз получих за подарък този уникален комплект гримове на пупа. И не знам дали сте ползвали някога. Оп! Не знам дали сте ползвали някога гримове на пупа, но техните неща винаги са супер шики-мики, италианска работа. Много различни цветове грим, плюс коректори, плюс ружове, плюс очни линии, просто един разкошен комплект. Благодаря ти много, Дес. Разбира се, спирала, черен молив и много хайлайтър. Въобще разкошния комплект, който ме направи изключително щастлива, защото пупа си е пупа. Който от вас е ползвал, знае. Едно време, дори като бяхме гаджета с мъжа, ми беше подарил едно пак такава палитра на пупа във формата на сърце. Те са пословични с изключителните опаковки на техните продукти. Много съм щастлива. Pup Art XL Makeup Kit. Това е, което получих и супер съм щастлива. От моята приятелка Боби, която се грижи за маникюра ми да бъде винаги прекрасен. Можете да видите нейните произведения, защото наистина са произведения на изкуството в страницата във Facebook салонът, в който работя. Така че тя ми подари шапка, много ми харесва, на мен ми отиват шапки и супер се кефа, както и този прекрасен шал на ешко-бешковци. Пожеланието е чаръдъс, пожелания за сладък живот, слънчеви дни и много здраве. Какво повече да иска човек? Много яко, чудесно. Получих прекрасен подарък от моя скъп съпруг, а именно нов обектив за фотоапарата, който е от тези широките обективи. Т.е. не знам какви са, но който снима много добре в близък план за снимане на гримове и други такива неща. Не е стандартния, с който снимам в момента, а по-широк и по-късичък и така. Не разбирам много от тези неща. Освен това, той ме изненада и с някаква супер модерна стойка за селфи, която е отгоре на всичко с USB към нея. Може така да се разкрачи като триножник, да си го поставя стабилно и да снимам с телефон. А мога и да го завъртя на всякакви посоки, става дълго. Абе, подготвяме за влогове, трябва да започваме влогове вече с момичетата, ясна работата. Изабела пък ми подари, разбира се, в нейн стил, ето това прекрасно бижу, което сама е сътворила. И забележете, какво дете, влезла е в моят акаунт в Pinterest. Ако ползвате Pinterest, можете да ме потърсите и там. И в моят акаунт в Pinterest, мисля, че се казва My Style папката, е видяла, че съм харесала нещо подобно като бижу, след което тя ми го е направила. Това е изключително ценно, хендмейд от моето момиче. Направо е фантастична, много е сладка, много ти благодаря.
А другото момиче, малкото Елена, тя е по пеенето, тя ме разплака с песен, логично. Знае тя какво ме прави мега щастлива и ми изпя няколко народни песни, които учат в момента с малките нушки. Така че нейният подарък беше под... Не мога да ви го покажа, само мога да ви споделя голямата емоция, която предизвика в мен. Скъпата ми приятелка Надежда Влаева, пианистката, която прославя България по целия свят, идвайки за своя концерт в залата на военния клуб, като част от фестивала Пиано Естраваганца, беше така мила да ми остави подарък по Изабела. Можете да си представите, тя беше на 30 септември в България, след което се върна в Нью-Йорк, където живее. Беше се свързала с Изабела и я беше попитала на какво най-много ще се зарадвам. Разбира се, че най-много ще се зарадвам, познавате ме и вие, на продукти на Urban Decay, тъй като ги няма в България. Това, което получих на моя рожден ден от нея в началото на октомври, наистина толкова бях щастлива. Благодаря ти от сърце за това, че ме зарадва с неща, които съм мечтала да имам. И също така благодаря ти за това, че винаги намираш, колкото и да си заета, в която и част на света да се намираш, винаги ме подкрепяш в Сен-Сен, намираш време да дадеш палче нагоре за моите видеа, както и да напишеш мил коментар. Надя, наистина благодаря ти от сърце. Чест е за мен да имам приятелка като теб. А и това, че ме зарадва с тези прекрасни неща на Urban Decay, това невероятно червило, което ще го снимам и ще ви го покажа. Така няма да стане в момента, доста е тъмно. Еми, много неприятно отсреща един мъж на днича на прозореца, на балкона и аз се налага да се мръдна малко на по-тъмничкото, защото много ми е неприятно, докато говоря, някой да ме наблюдава. Освен червилото на Urban Decay получих и едни прекрасни течни сенки от серията Moon Dust на Urban Decay в цвят Recharged. Страхотно, както и една маска на Sephora с перли. Скъпата ми приятелка Веси ме, разбира се, отново ме зарадва с нещо, което много ми докосна душата. Това всъщност не е икона, но е осветено произведение от дърво, което е на камбанарията, която е на църквата в село Ковачевица. Ако сте ходили, знаете за какво става въпрос. Ето, заедно с картичката, на която се вижда камбанарията, и това е направена камбанарията от дърво. Наистина супер мило, Веси, много ти благодаря, ти знаеш, че обожавам Ковачевица. Нещо супер, супер оригинално, разбира се, както винаги получих от моите приятели Пепе и Алина. Едното е ваучер за грим в магазините на MAC. Знаете, че магазините на MAC предлагат професионален грим. Така че това, което те са ми взели, е ваучер за грим плюс продукти за 100 лева, които да си избера от MAC. Супер готино, направо разкошно, много бях щастлива. Разбира се, те твърдят, че аз нямам нужда някой да ме гримира, но за мен винаги е удоволствие да ме гримира някой друг професионален гримьор, защото всеки има различна визия за нещата. Ще ми бъде много любопитно какво ще се получи. Ще пробвам да го направя нещо като влог. Разбира се, ако разрешат в магазина, няма да снимам най-вероятно целият процес, но ще ви държа в течение, отивайки към грим сесията и връщайки се оттам. И освен всичко друго, те ми подариха много интересно също, като вариант за подарък прекрасно, ваучер за така наречения Human Design. Това е нещо като анализ, който прави Оксана Станчева, съпругата на, за съжаление, починали Иван Станчев, астролога, предполагам. Повечето от вас, които сте на моя възраст, се сещате за него. Беше много приятен мъж,
съжалявам много, че си отиде. Та при Оксана Станчева вече имам час, в който ще отида да ми направи Human Design, което е един вид анализ на личността. Сега аз на 143 години вече навършила. Очаква се да съм запозната с добрите и слабите страни, но все пак ми е много любопитно пък тя какво ще ми каже. Може да ми направи и хороскоп. И забележете какво пише. Който познава себе си, може да разбира и другите. Ваучер за личен хороскоп или астрологична консултация. Така че така нареченото Human Design ми предстои и ще ви информирам и вас. И мисля, че също е супер страхотна идея за подарък. Любимата ми приятелка Златина от Бургас, обичам те, Злати. С нея споделяме обща страст към грима, обща страст към Кико, обща страст към Италия. Въобще имаме супер, супер много неща, в които горим и двете. Тя намери много оригинален начин да ме зарадва за рождения ми ден, като ми изпрати огромна торта от Сладкарници неделя, мисля, че беше Бялата неделя. Като много съм щастлива, защото бива пожелания за сладък живот, но цяла огромна торта, на която сега ще ви покажа снимката, моите приятели във Фейсбук вече я видяха, но това беше наистина супер готино вечерта, тъй като бях на репетиция в Шевица на рождения ми ден, нямаше как да пропуснем. Нямаше как да празнувам, а да не съм на репетиция, тъй като ни предстоеше много отговорно участие. Така че грабнах тортата вечерта и се почерпихме с моите колеги в Шевица. Като стигнах до Шевица, сладурчетата, моите колеги от Шевица ми подариха нови скърпини, нови танцовални обувки. След 7 години в Шевица, наистина старите ми танцовални обувки не приличат на нищо. Ще направя снимка, която сега ще ви постна, на новите ми обувки, прекрасни, чисто нови, още почти необувани, само един път. И старите скърпини, които вече са след 7 години игра. Много изтерзани, но пък са ми милички, толкова хубави мигове съм преживяла с тях на крачетата ми, така че благодаря ви, колеги скъпи, за чудесния подарък също. За накрая съм оставила подаръка, който ми подари Нели Андреева, народната певица, солистката на ансамбъл Филип Кутев, която знаете, че ми е много близка на сърцето и имам невероятния късмет и щастие да познавам лично и да мога да нарека моя приятелка. Тя е невероятна жена, изключителна личност. Пристигайки на моя рожден ден в заведението, където се бяхме събрали, тя ме поздрави заедно с нейните момичета. Така че ми стоплиха душата и бях най-щастливия човек на света. След малко ще ви пусна изпълнението да се насладите и вие. Най-вероятно ще ви се насълзят очите, защото аз винаги, когато го гледам, плача. Завършвам този, пак стана мега дълъг клип, но наистина надявам се да ме разберете с благодарности. Благодарности към всички вас, че ви има и че сте толкова мили и толкова разбиращи и толкова обичащи ме. Много съм щастлива, че имам истински приятели и само да си пожелаем здраве, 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 здраве. Здраве за всички вас, здраве за всички. До скоро! Чао! Да си да питам, Маритина.
Сега сте! Благодаря! После вече ще стане край с моя грим. Край с моя грим. Здравей! Много благодаря!